Привет! Днес ще направя сравнение между два модела на апарати за измерване на кръвно налягане Omron. Те са едни от най-често купуваните и употребявани, защото имат отлично качество на много достъпна цена. Omron е световна марка номер 1 и световен лидер в клинично доказаното медицинско оборудване. Световна марка номер 1 в апаратите за измерване на кръвно налягане. Те са валидирани както за общо население, така за бременни жени и за хора с диабет. Оттам ще започна. Един съвет от мен. Използвайте само клинично валидирани апарати за измерване на кръвно налягане, защото на тях може да се доверите, че показват верни стойности. И така, кое е общо между двата апарата? Общото е, че те са пълни автомати. Всичко вършат с натискането само на едно копче. Сами надуват и изпускат маншета и отчитат показанията на големите и удобни дисплеи. Маншетът и на двата се поставя в горната част на ръката над лакътя. Какво показват? Показват горна граница на кръвното, долна граница, пулс. Тези резултати са верни дори при наличието на аритмия. Аритмията представлява неравномерен сърдечен ритъм и ако често се появява на екрана една иконка с символа на аритмия, ви съветвам да се обърнете към лекар. Задължително почти. Друго, какво показват? Имат индикатор за правилно поставен маншет. Това означава дали е достатъчно стегнат. Особено е валидно за М2, който използва стандартен мек маншет. И третия показател, който е общ за двата, е дали се движим по време на измерване. Както знаете, не трябва нито да се движим, нито да говорим, когато измерваме кръвното си налягане. Да помисля за друга прилика. И двата апарата работят с батерии, алкални батерии, 4 на брой, които се поставят много лесно. Ето на този съм ги поставила. Този модел М3 работи с 4 алкални батерии, които ако са напълно заредени, може да издържат 1000 измервания. Ако нямате батерии и с двата апарата, може да използвате адаптор, който да ги свърже към електрическата мрежа. Той е включен напълно безплатно и в двете кутии. Друго нещо общо между двата апарата са 4 точки, гумени кръчета, които ги позиционират стабилно върху равни повърхности. И двата апарата мога да кажа, че са на промоция в нашата онлайн аптека G-Farm в момента. Общо, кое е най-голямото различие между тях според мен? Това е маншета. За М2 той е стандартен мек маншет с обиколка на ръката между 22 и 42 см. Толкова е обиколката и при М3, но маншета тук е твърд. Съвсем иновативен маншет, който много лесно се поставя. Но това не е най-важното, че лесно се поставя. Ще ви покажа как. Ето по този начин. Най-важното при този твърд маншет е, че той има вграден индикатор по цялата обиколка, по цялата дължина. И няма значение как е позициониран спрямо ръката. На 360 градуса той отчита верни показания. И така елиминираме грешката от неправилно поставен маншет. По-малка разлика, не толкова значителна, но също важна, е в паметта. При моделите на М2 имаме запаметяване на 30 предходни измервания, докато на М3 може да използваме с този бутон човече 1 и 2 или за двама потребители, или за сутрешно и вечерно измерване заради разликата в циркадните ритми. В предишно видео съм обяснявала, че всъщност с течение на денонощието нашето кръвно налягане може да има над 1000 стойности различни и те се различават сутрин след събуждане, вечер, по време на работа в активната част на деня или на денонощието и докато спим. И
Друго различие, и двата апарата имат 5 години гаранция, но гаранцията на маншета на М2, на мекия маншет е само 1 година, докато гаранцията на твърдия маншет на М3 Omron са цели 5 години. Колкото е точно гаранцията е на самия апарат. Те са на промоция. В момента това ги прави чудесен избор за подарък, както на вас, така и на ваш близък или на ваши близки хора от семейството. Според мен вече на днешно време да имаш апарат в домакинството за мерене на кръвоналягане се е направо задължително. Желая ви светли празници и спокойна вечер!